Здравейте, казвам се Юрий Шаргородски от град Пловдив. Работя една от най-интересните и тежките професии – земеделец. Отглеждам билки за производство на етерични масла. Вас като фирма Amigo съм разбрал от интернет, особено от реклама на Facebook. Първото, защо реших да взема кола на лизинг? По една проста причина, тъй като не можах да платя веднага всичката сума, а условията на агенцията Amigo Leasing доста били приятни и доста бързо реагирахте. Реших да направя първоначална вноска и съответствено да поема риска и аз да ви се доверя на вас и вие да се доверите на мен. Съответствено стана сделка. Си закупих джип, кросовер по-точно, X6, 2008 година производство, на цвят бял, по една проста причина, защото карам редовно японски коли, обаче малката ми мечта беше да карам и германска кола, по-точно баварец, и това беше една мъжка мечта, която се сбъдна с Amigo Leasing, и това е BMW. Аз редовно го препоръчвам на ваши приятели, на мои приятели по-точно и на мои близки. Дори може би тази година ще насоча един мой близък човек да си закупи от вас също кола.